То румънца направи към 50 маневри, за да паркира тука и най-накрая сега заходи правилно. И гледай къде ще го спре във водата там. Кабината ще му е точно във водата. Айде още една маневра направи. Чупки прави странни. Ма той дърде. Той се знае да ме пита дали има проблеми тук на този паркинг. А, най-накрая го паркира. Така, аз ще товаря е тук от тази фирма. System Urbanis. Някакви пластмаски за Зеебрюге. По принцип за Норвегия, ама ще го оставя на маркето на Зеебрюге. 3 тона и... Не, под 4 тона е товара в заявката, па ще ви има утре. Усети се, че има вода и пак някакви заходи такива странни прави. Трябваше да го снимам от начало, какви такова. Ма той е човек на години, той явно отскоро кара камиони. Някакви много странни маневри прави. И пак на средата на линиите. Сега ще видим колко маневри ще направи. Аз не съм вадил правеца да видя има ли интернет тук, няма ли. По-вероятно е да няма. Ахахахе, младеж. Много странни маневри. Много. Тук колко е да си новобранец, трябва да имаш някакъв усет. Абе, гледай сега, ако го беше изправил напред камиона, ще си паркира хубаво. Сега ще върти пак. Много е страшно снаймането на шофьори, такива индианци и трактористи, бивши комбайнери. Оха, ай бандата, аз да вода правеца да видя има ли интернет тук или няма. Днес е 10 юли 2014 година. Това е Лангрес. Тук е една от индустриалните зони на Лангрес. Бях вътре в фабриката, между другото, влязах отдаве директно. Аз с пристигането директно влязах вътре в фабриката. Обаче се оказа, че с половин час съм закъснял. До 4 часа бачкат. Построили са комунизма тук. Аз дойдох в 5 без 20. И то ми вика tomorrow. И така, излязах. Оказа се, че имат и паркинг. Дано да охраняем. В смисъл охраняем. Да осветен, но ще ска. Защото ми се вижда такъв тъмничък някакъв. Ще видим след малко като се стъмни как ще е. Айде, бандата.